Добре, Марин Калшев с неговия трабант. Да видим Марин какво ще направи. Той е един от топните състезатели в тази дисциплина. Добре мина. Как ще се справи с другите елементи? Марин Калчев в момента се намира в топ 3 на класирането. Доста бързо се движи той. Много добре. Прецизен през цялото време. Една 27-7-7. Една 27-7-7.